Не така, татко, не. Добре, сега мисля, че е време да позабързаме. Я малко бързо, обаче бих искал да ме кажа. Край на пингвинското факше. А сега, мили мои, мисля, че е време да направим заедно едно много яко лимбо. Крисе! За това се събираме всички. Чакай, казал ли съм да заредиш въжето? Не съм казал. Крисе! Ето тук. Ела, татко, я виж там. Заставайте тук. Ходи. Искам всички да се наредим в колонка след Марти. В колонка след Марти. Ето така нагоре. Хайде, Еко. Фризбито не играе. Фризбито е там да служи. Така. Айде, Марти, ти си пръв, къде отиде там. Така, чуйте ме сега. Трябва да минавате под въжето, като се навеждате само назад. Напред не може. И също така, Марти, като минеш под въжето, трябва да обиколиш това столче и да отидеш последен. Когато дойдеш отново на ход, ще намаля височината на въжето. И ще става все по-трудно. Да. 3, 2, 1, старт, моля. Добре. Давай, минаваш. Завиваме надясно, след Марти отиваме последни. Светлозара, дори на тебе ти е лесно. Браво, Криси. Продължаваме. Минаваме. Ей, Криси, не се превежда и никой няма право да се превежда. От тук не се минава. Така, стоп тук. Така, продължаваме. Ето сега на тази височинка. Да видим какво ще се получи. Дали някой ще може. Но тя може да минава някой да дава. Крисе, айде! Кристия, тук разправи. Крисе, не така, е така. И така се навеждаш. Марти, спираме! Добре. Защото ще трябва да намали височината. Не се карайте. Минавай. Така, всеки трябва да си знае мястото. Не така, бе. Тате, Крисе, не така, бе, татко. Е така, виж, е така. Стой, Марти, не върдай. И така продължаваме. Крисе. С... Ето тази височина. Може ли да се справим с нея? Трудно ли ще ни? Айде да минаваме. Всички минаваме. Крисче. Сега, тате. Айде бе, момичета. Давай, Рая. Кай да върви, Рая. Не. Тате, така. Давай. Браво. Ай, добре. Така, браво. Никой няма право да се плъска. Няма право да докосва предния. Нямаме право да минаваме по двама. Само по един. И тези пети там, дето по корина, те не участват в играта. Давай, продължаваме. 3, 2, 1, старт. Давай. И внимавайте да не озелени. Чакай, който мине отгоре, ще трябва да изпее бебешка песен. Защото го наричаме бебе, да. Крисе, нали ти каза как? Давай. Не, айде нищо. Маймунка. Аз се цена маймунка. Ще продължаваме. Марти, здрасти. Ти наред ли си? Което означава, че намаляваме височината. Само, че искам да внимавате с белите риски и зелената трева. Да няма много контакт. Давай, добре. Чакай бе, ти къде тръгна? Ти си ли по-назад в колонката? Браво, Марти, супер си. Да, кой ще пее бебешката си?
Но Зара, ти направи много. Кръче, давай, татко, ти си. Виж какви ти станаха колената. Давай сега, как ти казах? Добре, продължаваме, моля. И сега спас. Браво. Еми, браво. Ето